Приятели, ето ни е нашия трети стрим, третият ни ден. Днес ще си довършим къщата и ще направим мост. Добре, айде аз сега като ги направя, ще пусна на ще пусна клипа, няма да съм така, но добре, айде. И ето ме, направих някои неща, за да може да ги се развием в този стрим. Ето какво направих. Това е моста, а ето е и къщата ни, която я развих. Стана много добре. И да. Така. Ще довърша моста. Така. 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 Сега ще трябва да махна ето това. Ако мостът ви харесва и като ви харесва и дървената къща, напишете в коментарите дали ви е харесала. ОМГ! Ето така се получи доста добре. Добре. Ще трябва да ходя да си обера фермичката. Добре, като я обера, ще пусна клипа. И ето. Така, сега започвам. Така. Така, съжалявам ако се чува телевизор, просто баба ми е тук. Но това е различна тема. Продължавам с моя клип. На някой клип ми бяха написали на кой години съм. Аз съм на 13. И така. Сега ще ходя да обера и другата ферма. И ще направя склад за обиране на ферма от Cobblestone. И в него ще слагам реколтата, както се нарича, от нашата ферма. И така. Така. Добре, като обера фермата ще пусна. И ето, завърнахме се
с нашата обрана ферма. Така. Така. Така, тук не е за животните. Няма какво да направя. Така, сега ще направя голямата къща. Не, той ще бъде като механа или нещо подобно от камък, но аз знам, не имам много стокове камък, но тях искам да си ги пазя, защото ще правим с тях нещо като замък или подобно за PvP в този наш свят. Затова ще събера първоначално 2 стака или 3, не знам. Това тук е от къщата. Така. Така. Копая. Ето тук може да си направим храм за Enchanting Table. Да си енчантваме и другите неща. Нищо, че имаме енчантнати. Това. Така. Така. Омага. Добре, така мисля, че се получи. Така. Ще го заведем. Ето така. Добре, като завърша някоя част от това, ще свърша с това нещо, което ще направим. И ето, приятели, завърнахме се с едната част, която направихме. Съжалявам, че толкова много такова правих клипа, че спирах Iron. Така. Трябва да се върна в къщата, за да оправя някои неща. Съжалявам, че спирах толкова клипа, просто исках за този трети ден. Така. Как вали навънка? Така. Не, няма да е така. Нищо, така се получи много добре. Мисля, че клипа ще ви хареса.
Така. Някои неща да оправя. Всъщност тази стена ще от кафяво дърво, а ето тази ще от камък. Значи това механата няма да е днес. Някой може да даде предложение на кои игри да снимам. Да не са Clash Royale, Clash of Clans или на Boom Beach, на някои игри, които ви харесат, или не на компютър. Така. Така малко да разчистим. ОМГ Iron. Така. Така много добре се получи. Писаха ми по Viber. Добре, ще спра клипа за малко. И така, завръщам се. Ами добре, дами и господа, мисля следващия епизод да довършим. Ми. Но добре, айде. И ето, завърнах се. Спирах толкова често клип. Пък да приятелите ми да не изведат, защото ще имам клипи и те пак ми звънят. Но нищо. И така. Оставя. Чакайте да намаля малко звука. И да, ето така. И е много по-добре. Така. Така. Какво сега да направя? Добре. Какво сега? Имал съм ли?
Така. Ами добре, дами и господа, мисля това да бъде за този епизод като изцяло. И довиждане от мен, Вългър БГ Вългъра.